Здравейте на всички! Аз съм Минца Христова, един от организаторите на Световния фестивал на анимационния филм в Варна. Много се радвам, че приятелите ми колеги решиха да ме поканят като жури на тази годишното издание на Анимпак. Това до мен е нашия фестивален крок тази година. Това тук е нашият маскот и се казва Буби. Буби ще се радва да ви раздадем кратка разходка из София. Надявам се да ви хареса. Буби? Буби! Буби! Хайде, Буби! Буби, слагаш ни под корейците. Все пак нашия фестивал се провежда на много по-топло място. Може би на Буби му е студено да излезе точно в момента. Но въпреки това той се радва, че се запозна с вас и скоро ще се видим в Корея. Чао!